Елате на приказно приключение. Сгушено в уюта на величествената Пирин планина, сред изключителната красота на чистата природа, се намира село Рожен, в което ние избрахме да направим хотел Златен Рожен. Декорирахме всичко в характерния стил за традиционния български югозапад. Изпипахме и най-малките детайли, така че гостите на хотела да могат да се потопят в автентичната обстановка на местния регион. Желанието ни е да се почувствате комфортно и максимално приятно по време на престоя ви в хотела. Когато създадохме хотел Златен Рожен, за нас беше важно всяко нещо да е на подходящото място. Искахме стаите да са уютни, красиви, да са в автентичния старовремски стил, като в същото време да предлагат всички удобства на нашето съвремие. Искахме да сме сигурни, че можем да гарантираме доброто изживяване в нашия хотел. Ние държим марката Златен Рожен да е гаранция за високо качество. Убедете се сами, като се запознаете отблизо с първокласните продукти и услуги, които брандът Златен Рожен обединява в себе си. Ето е нашата специална гордост – квалитетните бутикови вина с марка Златен Рожен, които произвеждаме с много любов и специфични познания в едноименната винарска изба. Страстта към виното е това, което най-добре описва винарна Златен Рожен. За да усетите и споделите с нас страстта ни към виното, създадохме място с изключително рядък дизайн и едно истинско различно усещане за вино. В дегустационната зала към хотел Златен Рожен може да опитате нашите вина и да се насладите на отличния вкус и да се докоснете до тайните на правилното дегустиране в автентична атмосфера. Залата е добре издържана в естетическо отношение и е декорирана в търсения от нас типичен битов стил. Хотелът разполага с механа, където ястията са в добрите български традиции, а продуктите с най-високо качество. Не случайно славата на виното от този регион се носи по целия свят. Затова ние засадихме стотици декари с качествено грозде, за което полагаме много грижи, което берем на ръка и от което произвеждаме уникално вино. Ние възродихме традицията в производството на сандански мискет – вино с вълшебен аромат, което ще ви плени завинаги. Емблематично е и розето на Златен Рожен със своя уникален сочен вкус и искрящ бледорозов цвят. Всъщност, всяко вино на нашата изба е уникално. Това е наша мисия. Винарска изба Златен Рожен разполага с най-модерното оборудване за производство на вино. Ние съчетаваме добрите традиции с високи технологии, но най-характерното за нас е, че приготвяме всяка една бутилка с много любов. Приемаме производството на вино не просто като бизнес, а като начинание, което обичаме и на което сме се отдали с голямо желание и страст. За нас въпрос на личен успех е виното, което сме произвели, да бъде най-доброто. Ние ценим традициите и се стремим да ги продължаваме. Зарязването на лозите на Свети Трифон Зарезан е специален ритуал, който възраждаме всяка година. Един прекрасен повод не само за веселие и приятни емоции, но и надежда за плодородие и хубава реколта. Районът, в който се намира Златен Рожен, е един от най-екологичните в България. Тук въздухът е кристално чист и лековит, а възможностите за планински разходки са неизчерпаеми. На по-малко от километър разстояние от хотел Златен Рожен се намира Роженският манастир, който е един от най-старите манастири в България. До него може да се стигне както с кола, така и пеша. При нас
ще усетите магическата енергия на природата, която ще ви зареди с нови сили и приятни изживявания. Но възможностите, които предлагаме, не спират до тук. Само на 20 км от хотела се намират дивечовъдните участъци Лопово и Студена вода, стопанисвани от Българска ловна компания. Там, на обща площ от над 2500 хектара, ние организираме индивидуално или групово ловуване, съобразено изцяло с вашите предпочитания и умения. Екип от професионалисти се грижи за цялостната програма. От посрещане на летището до транспортирането с високопроходима техника и настаняване в добре обзаведената ловна хижа. За комфорта на ловуващите предлагаме отлично оборудвана ловна база, подхранване на дивеча, поддръжка на открити и закрити чакала и квалифицирани ловни водачи, които се грижат за общата безопасност. На ваше разположение са също така ловно оръжие с модерна оптика и перфектно обучени ловни кучета. Участъкът е изключително благоприятен за лов на благороден елен, сърна, дива свиня и хищници. А ако вие поискате, вашият улов може да бъде приготвен в ресторанта на хотел Златен Рожен. Месото се изпраща за проверка в специализирана лаборатория. Нашият готвач е известен в целия регион със своето майсторство. Продуктите, с които приготвяме гозбите, са качествени, домашни, с отличен вкус. А разнообразните видове вина с нашата марка са чудесно допълнение към всяко ястие. Ние, Златен Рожен, държим на високото качество на предлаганите услуги и продукти. Това е и причината клиентите ни да запазват прекрасни спомени от истински пълноценната почивка, която са преживели тук. За екипът на Златен Рожен е лично предизвикателство и мисия вие да останете доволни и да се върнете при нас –